приятен миг и стават малка тайна и част от скритото в мен. Всяка мисъл споделена е подаден знак, че аз обмислям начин как да стигна до теб. Кажи сега какво да правя, сподели ми само каквото си представяш. Кажи сега какво ще става, на теб поставям. Ето какво предлагам. Искаш ли с мен далеч от тази стая? Искаш ли с мен да стигнем чак до рая? Искаш ли или не? Кажи сега, решавай. Не искаш ли, казай. С този поглед ме привличаш като с магнит. Попивам всяка дума, запомням всеки момент. Времето прекарано с теб ме кара да се замислям, дали ще искаш с мен. Кажи сега какво да правя.